коментираме въпросите с доктор Борислав Мавров, програмен директор на Фондация Европейски институт. Здравейте и добре дошли, доктор Мавров. Както стана ясно, народните представители одобриха на второ четене текстовете в Закона за съдебната власт, с които се закриват специализирания съд и специализираната прокуратура. Какъв сигнал, какъв знак изпращаме с това решение на нашите партньори в Европа? Това е първата така реална стъпка, първия опит за отговор на критиките, които досега чувахме от Европа за началото на някаква промяна. Разбира се, трябва да отбележим, че е доведено до изпълнение обещание на правителството и аз виждам това изключително положителен знак. Същевременно трябва много ясно да си дадем сметка, че извършването на тази първа и успешна стъпка по никакъв начин не означава край на усилията от страна на правителството и по никакъв начин не означава, че Европейската комисия ще свали нивото на своята загриженост по отношение на съдебната реформа в страната. Но безспорно аз нямах така вяра, че това ще се случи, докато не видях, че стана факт, защото виждаме съпротивите в българското общество, въпреки сериозния натиск, на който сме подложени от нашите партньори от Европейския съюз. Едни съпротивителни сили, които стават все по-устойчиви с годините. Защото за съдебна реформа в България се говори от ден едно на нашето членство. Аз бих припомнил на нашите зрители, че България заедно с Румъния влезна в Европейския съюз при наличие на така наречен механизъм за сътрудничество и проверка. CVM, който механизъм беше опит на Европейския съюз да продължи да оказва натиск върху двете страни още от началото на тяхното членство, защото още тогава беше ясно, че съдебните системи на България и на Румъния са далеч от нужното ниво и унаследените от комунистическо време проблеми всъщност следва да бъдат решени. Какво се случи в тези години от началото на членството, вече 15, ние всички виждаме. Оказва се, че в продължение на тези 15 години, въпреки съществуващия механизъм, с който България беше приета, каквито и да било промени в съдебната система, се случваха на парче, изключително бавно, тромаво, без каквото и да е така искрено съзнато желание от управляващите. Сега зададохте много важен ракурс по темата. Като една важна стъпка се приема това решение, като част от цялостната идея за съдебна реформа. Видяхме какво стана с казуса с пътните строители. В момента е малко на парче ситуацията. Сега имаме ли опасения, че и в съдебната реформа могат нещата да продължат по този начин, да се оставят на парче? О, да, всичко е възможно, особено виждайки начина, по който така се взимат решенията в управляващата коалиция. За съжаление, там има много силни центробежни сили, които допускам, че от тук нататък ще се развият. Но без значение кой управлява в страната, механизмите, които в момента действат в Европейския съюз, все пак дават някаква надежда. Освен този механизъм за сътрудничество и проверка, за който споменах преди малко, от две години в Европейския съюз за всички страни членки функционира така наречения механизъм за върховенството на правото. По силата на този механизъм, като инструмент, който има за задача да стимулира страните членки да правят реформи или да отстраняват съществуващи проблеми, е годишният доклад за върховенството на правото. За България и за всички страни членки вече има два такива годишни доклада. Последният, който излезе в края на миналата година, много ясно посочи какви са проблемите в българската съдебна система. Много ясно дефинира и изиска
по силата на този механизъм, пък управляващи да предложат план за реакция за, на, този, на този доклад, така, щото да могат идентифицираните слабости там да бъдат така адресирани. Основните слабости в този доклад за нас и до момента какво сме предприели ние като... Основните слабости в този доклад адресират, са свързани предимно и основно с прокуратурата. С фигурата на главния прокурор. Там ясно се казваше, че Европейската комисия е разтревожена от нивото на независимост на главния прокурор и на прокуратурата и изискваше да бъдат предприети стъпки за намаляване на тази независимост. Тревогата, която беше изразена, освен това е, че освен, че няма механизми, които да подведат под наказателна отговорност главния прокурор, а там се говореше и за невъзможността съда да атакува отказа от действие от страна на прокуратурата. Тоест, възможността прокуратурата да опъва определени политически чадъри над дадени политически сили. Така че там много принципно се адресираше основно този въпрос. И аз съм малко така, не бих казал притеснен, но се чудя защо правителството адресира проблема с прокуратурата, атакувайки персонално главния прокурор. Не подходи чисто принципно, защото проблема е изключително принципен, и не тръгне да реформира прокуратурата като такава, без значение кой е главният прокурор. Когато прокуратурата бъде реформирана, тогава вече фигурата на главния прокурор няма да има чак толкова голямо значение, защото ще има всички механизми, които по които той да бъде контролиран. Българската прокуратура и до ден днешен работи по съветски образец, по съветски модел. И това е така от ден едно на нашето членство. Нищо не се е променило в продължение на 15 години. Да, явно Европейския съюз е бил достатъчно слаб, за да не може да принуди България като страна членка да предприеме определени стъпки. Това е със сигурност вярно твърдение. Но е вярно, че и политическата класа няма никакво намерение принципно да реформира прокуратурата. Затова пак се връщам това, което казах. За мен е много важно този въпрос да бъде поставен на една изцяло принципна основа. Фигурата на Иван Гешев освети слабостите на тази, на този начин, по който функционира прокуратурата. Но тези слабости не са, пак казвам, от днес. Така че въпросът трябва да бъде много принципно адресиран, за да може да се отговори и на този доклад, който беше прият миналата година за върховенството на закона. Сега към една друга тема, която е много важна и е свързана с злоупотребата обаче на европейски средства. Съмнения за редица нарушения са констатирани при усвояването на средствата по европейски фондове у нас. Това са открили евродепутатите от делегацията на Комисията по бюджетен контрол на Европейския парламент. Застрашено ли усвояването на европейски средства е въпроса? Знаем, че заради злоупотребите с евросредства страната ни връща вече милиони на Европейската комисия. Внесли сме, доколкото разбрах, до този момент 105 сигнала за злоупотреби до Европейската прокуратура. Другият въпрос пък е свързан с това каква е ефективността до този момент, която виждаме от Европрокуратурата и нейната работа. Със сигурност страната ни е застрашена от всякакъв тип наказателни процедури, включително и възможността винаги при констативани злоупотреби и извършени престъпления с европейски средства да върне тези средства. Нещо, което вече се случва. Има внесено дело по линия на Европейската прокуратура за извършени злоупотреби от страна на България и тези средства при приключване на делата ще бъдат върнати. Това едва ли някой се съмнява. Механизмите страната да бъде санкционирана чрез действията на Европейската прокуратура вече стават все по-видни. Да, Европейската прокуратура е в началото на своя път, институционален път и все още набива скорост възможността тя да действа в страните членки. Не бива да възлагаме някакви свръхнадежди, естествено, но от друга страна тя беше създадена именно заради това. Когато беше направено предложението от страна на Европейския парламент за създаването на Европейската прокуратура, анализа сочеше, че в Европейския съюз има, говоря общо за цели Европейския съюз, има извършени злоупотреби с около малко под милиард европейски средства и 160 милиарда или 170 милиарда злоупотреби по линия на ДДС. Тоест, това беше
първопричината, която стимулира европейските институции да започнат да, така, да разсъждават за създаването на Европейската прокуратура, да, която няколко години по-късно беше създадена. Сега, Европейската прокуратура, пак казвам, не е магиосник и тя не може да направи всичко веднага и бързо. Но поне за българите, които нямат особено доверие в българската съдебна система, пак се връщам на този доклад за върховенството на правото, за което споменах и по-рано, според него едва 30% от българите вярват в независимостта на съдебната система, а на съд и прокуратура. Нали си даваме всички сметка, че това усещане за несправедливост, което има в страната, не е плод на, така, на изкривено мислене от страна на българите. Това е една изключително реална и обективна оценка. И за това ние гледаме с особена надежда на Европейската прокуратура, защото виждаме, че българската по една или друга причина остава пасивна в много от случаите. Но делегираните европейски прокурори започват да действат на терен тук. Събрани са достатъчно вече сигнали от тяхна страна за стотици милиони евро за потреба. И аз съм оптимист, че те, имайки вече този инструмент, за разлика от ОЛАФ, да изправят пред съд хора, които са извършили престъпления с европейски средства, съм оптимист, че нещата постепенно ще започнат да се наместват. Разбира се, политическата корупция като нещо много така сериозно като понятие, няма да може да бъде изкоренена за един ден, но мисля, че наличието на европейски делегирани прокурори в България дава определен надежда. И да завършим разговор с темата, с която започнахме, именно закриването на специализирания съд и спецпрокуратурата. За политическия характер на това решение или по-конкретно, така ли се почва борбата с корупцията или се защитават интересите на олигархията, както се изразиха вече представители на опозицията? Кой има интерес от това решение? Българските граждани. Аз съм убеден, че това решение изцяло в интерес на българските граждани. Но когато говорим за съдебна реформа, неминуемо трябва да говорим и за борба с корупцията. Защото моят прочит на липсата на желание за съдебна реформа толкова години в страната е не защото ние не искаме да имаме много добра съдебна система, а защото ако имаме добра съдебна система, корупцията ще бъде потисната и тя няма да може да се разраства с мащабите, които ние всички виждаме. Така че усещането за липса на справедливост и усещането за много сериозно ширеща се политическа корупция са две много тясно свързани усещания на българина. Стъпката, която беше направена вчера, първата, пак подчертаваме, е добър знак, че ще започне една реформа, която ще доведе до постепенно намаляване на политическата корупция. Защото когато знаеш, че определен тип действия вода след себе си така, до сериозни последствия, включително ефективни присъди, естествено, че човек ще се замисли дали да извърши едно или друго корупционно деяние. Много благодаря за анализа по темата. Доктор Борислав Мавров от Фондация Европейски институт.